Относно очакванията ми в този курс, аз имах съвсем различни. Ти успя да ме изненадаш, успя да ме предизвикаш, успя да ме накараш да мисля извън рамката, която сам си бях поставил. И това доведе до много изненадващи резултати в моето мислене, в моето поведение спрямо близки хора, приятели, познати и непознати. Накараме да изляза от черупката, от зоната си на комфорт и да посмея да опитам нещо ново. Този курс на мен ми даде доста така силен старт и добра основа, за да се науча на още по-добри техники за комуникация с колеги, с приятели и с съвсем непознати хора. С нетърпение ще очаквам втората част на курса.